Our next speaker comes from the beautiful seaside city of Varna. He did not bike all the way here, though knowing him, he probably considered it. Knowing him, knowing the traffic in Sofia, he could probably get her faster. Netko Christov isn't just a beast on the bike. This guy has battled night deployments, broken pipelines, and production nightmares, and somehow he keeps coming back for more. Today he's going to share his journey from DevOps to DevOps and back. Because let's be real, nothing says I'm a professional more than deleting a production database on Friday afternoon. Now give a massive round of applause to the guy who survived 773 kilometers of non-stop cycling and 774 non-stop production problems. Netko Christov! Challenge accepted, challenge accepted. Reality is always challenge accepted. Веган с разстройство. Внутри болет. Така, first of all, for all the English, for all the non-Bulgarian speakers, the lecture will be in Bulgarian because it's my stronger side. After a few days, it will be on my blog, the non-bullshit version with the English version. So I'll try to cut the presentation. Okay, English version will be at netco.info. Hey mom, I'm over there. If you have any questions, this is the very terrible idea of letting all of you write something and be public and I open it at the end of the presentation. But if anyone have some questions, Victor, you're not allowed to do that. You can write me, and if I cannot answer right now on the presenter's corner, I can be there and we can discuss. I'm drinking beer as well. Who am I? I will be short because I have really not very much time and I have 56 slides. So, yeah. Who am I? I'm a professional. Аз продължавам да говоря на английски. I'm a professional baby maker, нали? Имам две деца, другото тогава ще го правихме. DevOps инженер съм, освен това съм тех ентусиаст, така да изглеждам в натуралния си хабитат. Ultra Endurance атлет, макар че нали, изглеждам като туба за вода. Скоро завърших Дунав Ултра, 775 км за 64 часа. Още стоя прав, защото се сещате, нали, какво става там. Да, така няма да снеха правилно, но е така. И съм тук за четвърти път. За четвърти път пиша оборачен си, имам баннал още. След тази презентация най-вероятно и това ще се случи. Сега ще проверявам от време на време дали следите внимателно презентацията и ще вътизвам с някакви простийки. Така. Почвам набързо. Целта на презентацията каква е? Да ви покажа мой път какъв е. Станах DevOps, бях QA. Това не е лекция от типа на нали, QSX и DevOps е WoW. Нали, то е път, който реших да извървя. Един от бранчовете, от многото бранчове и ако мога да споделя с някого така професионален опит, би бил много щастлив. Ако не може да напсувате, знаете ми блога вече, така че там има коментари, действайте. Как започнах? Нали, малко така за малко бекграунд. Започнах преди много години. Няма да кажа колко, защото то, нали, аз мога и 95 години да имам опит и аз съм тъпкат гъба, така че, нали. Но бях систем интегратор, ходехме, загубях някакви неща, занимавахме с хардуер, с софтуер. Бях баничка брингър, защото на времето джуниорите много нагърчиха, нали, миехме пода, носихме кафета, банички, само дете не сме правили, да не казвам, че има деца тук. Сега е по-различно. Истинската ми първа работа обаче беше като QA. Тогава казах, верно ли има професия, която да тестваш някакви неща и да правиш и да репортваш, да видим. Започнах първата работа като QA. Изкарах възможно най-късата клечка, защото съм работил с Lotus Notes. Някой... Ти ли? Само един човек ли? Маля, остарявам. Само един човек издигна ръката. Lotus Notes е най-ужасният продукт, който може да съществува. Написан от IBM и беше ужасен, сега също е още по-ужасен. Имам също така и няколко фейлиера, като аз обикновено даже повече обичам да наблягам на тях. И един от тях е, че се опитах да стана PM. Това беше най-терибъл идеята в цялата ми вселена, така че човек ви казва как да смените професията, т.е. нали, мой път, ама съм минал и друг път, в който нали, съм бил много бътвъкнат. Така че да кажем, че не е било нали, най-доброто ми решение. После тествахме Silverlight продукт, който е мъртъв много отдавна самата технология. Това е нещо типа на Flash на Microsoft. Terrible идея. После
Още някои работи смених пак в домейна на Quality Assurance Engineering и после се фокусирах, нали, така, върху пак QA, обаче в някакви различни топици, понеже винаги ми е било интересно да бъда техническата страна винаги ми е била интересна. Така, бръкнеш в червата, нали, не съм сериенобиец, просто нали, технически, болчета и гайките, и да видиш как работи това нещо, как се случват нещата. И си казах, чакай да ми поема тук, бам, перформанс тестинг, бам, JMeter, бам, после security тестинг, имам двата от темите, които съм говорил тук са точно за тях. Gain some seniority, dig deeper shit, така нататък, това и англичаните го разбраха, съжалявам за което. И после стигнах платото. Платото, не е това с мезета, очевидно съм консуматор, обаче е това, когато започваш нова работа и учиш някаква нова технология, ти казват някакви неща. Нали, тук виж има нещо, да се казва Node.js и някакъв JavaScript. Милен, това ти ли си вече? Бях ти обещал да нося акордеона, но не си спънах. Това обещание да свирим тук. После. И чай, че загубих мисълта. И когато почваш нова работа и почваш някаква нова технология и си кажеш сега, примерно JavaScript, ама този JavaScript вече се билдва. Ма как става това нещо? Как работи? Почваш да учиш някакви нови неща, да разбираш някакви нови работи. После тестваш продукта, домейна, влизаш в, примерно, health insurance, в някакви по-технически неща, по-малко технически, на здраве. Освен ако някой ни пръдна, не знам. И обаче винаги идва платото, в което вече нещата, които са толкова невъзможно да си представиш дори как може да се решат, вече стават ежедневие. Нали, когато всичко гори с някакъв, it's fine, нали, в смисъл, знам как го правя. И когато дойде платото, не платото, и то стигаш до някакво еднообразие, което нали, реших, че вече е време да го направя. Нещо по-просто. Нали, винаги, когато съм сменял работа, е било за това. Никога не е било харасмент или нещо свързано с HR-а, макар че за това имам история. И сега тръгна някакъв този процес в себе си. Аз тогава съм на 32 години и сме в период на правене на беби, който е ужасно начин да кажеш на някой, че правиш секс, постоянно се надяваш на най-доброто. И почвам да задавам въпроси. Аз примерно пак ще стана QA, пак ще съм същото плато, пак ще работя с същите технологии, пак ще направя това, пак ще направя това, ще отида в някой legacy продукт, нали, тъцата. И викам, аз ще сменя професията, нека да пробваме. И естествено, основният ми фокус беше върху Manual QA плюс малко automation-тата. Викам, сега време стана Automation QA, нали, fully blown Automation QA. Обаче си викам, сега аз ще стана Automation QA, ама що пък да не стана девелопър? Девелопър, че големи заплати взимат големите пари, нали. Аз ще бъда бивш QA, нали, аз няма да правя бъгове такива неща. После викам, да, обаче аз пък винаги съм искал. Обикновено така ми смеят жени, така че съм свикнал, няма проблем. You cannot hurt me. И викам, ще стана системен администратор, защото тогава си бях системен администратор, макар че не обичам принтери. Всичко друго, мрежи, кабели, аз тук направо преди малко само бях на Semi-Erected, като гледах хората как слагат някакви кабели, правят някакви неща, с някакъв само, че искам. Обаче после се разчитах малко, нали, какви са сегашните технологии, какво правите системен администратор, защото аз това съм правил давна и макар че имам хоби, за което после ще разкажа, което е тотали легално, нали, разбрах, че има нещо, което е borderline с девелопмента и с системната администрация, обаче решава проблеми, за които даже не знаеш, че съществуват. Сега се боря с проблеми, които никога не съм се представил, че могат да съществуват и решения, които не знам как да ги направя, нали. И се оказа, че има нещо, което е DevOps. Няма да влезам в теорията, защото ми остават още 48 слайда. Затова ще кажа само, че говорих с DFBG, хората от DFBG голям кудос, че много бързо ми отговориха. Това е, презентацията ще има някъде, без и направо меметата. Това е статистика за 2023 година, защото 24 още не е минало, нали, по последните ми данни. И се оказа, тук съм извадил Manual QA, Quality Assurance, предполагам, че е сборно между двете, Manual QA, Automation QA и DevOps. Кинтибации. И викам, тези хора явно добре се оправят. И викам, чай ще пробвам. Обаче как се влиза в тази сфера, когато си на 32 години с така шкембели, нали, чакаш дете и това нещо, нали, ще купуваш апартамент, не може така да смениш наистина вече на 20, когато нали, всичко е йоло и какво стане. И едно от основните неща, които ми помогнаха много, едно от легалните неща, които помогнаха много, беше ентусиазма. Аз имам един почти неспиращ ентусиазъм да гледам някакви неща. Когато ходех на Дуна в Ултра, направихме една група в Discord с още 3 човека, правихме ревюта на каквото сетите. Кошнички за бидони за колело,
Бидони за колело, гидолин за колело. 3 дена обсъждаме кошничките, примерно бидончета на тия бутилки, които се пие вода. Това ми е интересно. Правил съм ревюта на болери, гледал съм, питал съм хора, нали, неща, които просто никой човек не се интересува. Та ентусиазма ми е свързан с тонстихическата част и участие с жените също така. Та почвам да правя някакви автоматизации, дават ми някакви таскове и казват, сега това трябва да го направиш, ще цъкаш примерно 78 пъти с мишката или там пишеш някакви команди на интернета и викам, сега ще стана башмайстор. Това не знам дали някой го оцени, ако се изсмя някъде, но не съм сигурен. Ще стана башмайстор и всички команди ги спах в един файл, кръстя го баш, сменихме привилегиите, натиснах ентер и този вече тръгна и каза, ето аз съм майстор, вече съм готов, нали, DevOps, MLOps, не ми хвали. То се оказа, че не било точно така, обаче беше първата стъпка, в която, нали, виждаш блатото, слагаш снокачеш на палеца и после потъваш цели, нали, се удаваш. Но беше така, и тези неща още са в продъкшън, за съжаление, няма да ви кажа какво съм правил, направо ме е срам. Имаме една история, която на нашите джуниори, понеже работя в компания, в която имаме академия, и на нашите джуниори им обяснявам, що е важно да си ентусиаст. Инсталирам Ansible, който е Configuration Management Tool, няма говорим днес много за технологии, ще говорим за мен и за моите простоти, така че ще се много разочароваме, нали? Накрая. И той Ansible има документация, както, нали, повече неща, които правя, освен продукти в офиса, където няма нито ред документация. И copy-paste, по едно време, бам, не мога да инсталирам някакъв пакет. Copy-paste, бам, не мога да инсталирам някакъв пакет. И се оказа един символ, вместо Python 3, те са написали Python в документацията, не са го тествали, shame on them. Аз отворих един merge request, форкнах, отворих един merge request, написах си дългия репорт, пуснах го, минаха CI, минаха човек го одобри, мина всичко за около 15 дена, което е абсолютно, и аз се рефрешвам, защото, нали, само да се изфука на кажа, че съм ментейнър на това на Ansible, защото съм една цифра, нали, това. И всички казват, това е тъпо. Тъпо обаче хиляди хора минават през това нещо, виждат го и никой не прави нищо. Трябва да сме проактивни, трябва да правим някакви неща, така, защото на кефят и защото, примерно, Ansible е напълно безплатен, това си вадя аз парите, примерно последните няколко седмици, основно с това работя буквално. Що пък да ни дадеш малко и ти, нали, то open source, нали, все пак те хората, нали, трябва да дадат нещо. И от ентусиазма на времето, защото влизам в категория чичо вече, по опашките вече няма, нали, баткото винаги е чичото. На времето нямаш този сайт roadmap.sh, много силно го препоръчвам на всички, които им е любопитно. Любопитно им е какво правят DevOps, любопитно им е какво правят Data Science инженерите, каквото е. Той е един огромен сайт, много добре структурен и много адекватно посочен долу-горе каква ти е линията на... Видях Виктор, си изгубех мисълта. Много мощи главата и не виждам. Ще го върна. Наричам се по много начини, обаче не искам някой ме нарече Chubby Jesus. Още не мога... Това беше Виктор, да, Виктор Славчев, всички целки за него. И така, ентусиазъм в ранните години, защото предполагам, че тук доста млади лица виждам, които нямат бръшки и не са, нали, така, с празния поглед на хората, които са видели неща. Много. Нямаше easy source of information, нямаше хора. В смисъл, отиваш и казваш, беше, моля те, кажи ми как да се инсталирам Linux. Той каза, 2 седмици ми отне на мен, няма да ти кажа. Тогава майндсета беше, няма индийски блогове, няма някой, който да ти го напише, няма клипче или някакъв рил от 8 секунди, който ти казва напред това и ти си готов, нямаш copy-paste, няма човек. Отиваш в Iris канала, в България в канал Linux и казваш, пичо, искам да разбера какво е reverse proxy, защото не знам много добре английски, защото съм приел на 15 и те казват RTFM. Знаете ли какво е RTFM? Ко става, хора? Знаете ли какво е RTFM? Моля? Само един човек. Read the fucking manual, да. Кудос. И ти казват някакъв ти супер тъп, нали, изобщо не се отказва, се да гледаш крави, нали, аз по едно време бях се замислял. И имаше някакви книги на Орели, които струваха супер много пари и толкова. И трябваше да ходиш по някакви около евенти, да се говориш с някакви хора, които са с дълги коси дебели. Тук ще описах себе си. Плюс това туловете, инструментите плюс операционните системи на backend на DS бяха много unfriendly. Не знам дали помните, примерно, Linux, ако някой е цъкал на Linux, примерно Slackware преди 17 години как изглеждаше, това не беше нито за нормални хора, нито за ненормални хора, нито за хора в затвора, за най-тежки престъпления. Това беше някаква изрущена. Искаш да се инсталираш нещо, няма dependency management. Искаш да го инсталираш, окей, няма, то не как ще го инсталираш, трябва да го билднеш. Трябва да разбираш от си, да правиш някакви магии, излизат някакви кодове там чудеси, не като матрицата няма зелено, само черно и бяло, някакъв самолад. И никой не ти казва нищо. И оттам аз се тригърнах, като сега няма кажа, защото пиеш, наистина няма много такова. И си казах, нали, тук напоследък, аз пък що не почнах да контрибютвам в open source. OSS е значи open source. И като замислиш едни от огромните
15 минути остат. Едни от огромните проекти, те са open source. Първо Mozilla, имате VS Code, имате огромни неща, които бутат Linux, имате Linux kernel, да можете лично Linux торвал, за да ти гледа майн, ако не сте му чели commit message-ите, препоръчвам. Той е някакъв тотален изрод. И всякакви неща може да контрибютирате вътре, може да контрибютирате в някой тул, който е в Linux от 27 години, да имате някаква по-добра идея, тя да бъде одобрена и да кажете, ето влизате в историята и то за без пари буквално. Накарах Джейми да ми изкара няколко open source проекта, по всеки един от тях, плюс още много може да контрибютвате без никакъв проблем. Стига нещата да струват. И съответно, аз, както казах, обичам да споделям знания, защото ме ни споделяха и аз някакъв се тригървам така вече, като че такива неща. И ходя говоря по конференции. Това ми е четвъртия път, който идвам тук. Говорил съм на Истакон, в DBG, няколко подкаста по университети и училища, да показвам на младите всъщност малко така фокуса, какво се иска, какво правим ние. Сега няма ги изброявам тук, това са ми толковите, т.е. здраскане ми се роди малкия син, не можах тогава да дойда, беше извинява за което. Но Performance Security, How Not to Talk in Conferences, между е много забавно, защото точно на How Not to Talk in Conference получих паника атака пред 700 човек, ще пукне, точно тук бях. И беше много интересно и нали сега това. И това, що го правя, защото обичам да споделям знания, защото обичам, нали, ако мога, ако аз съм копал нещо супер много време, нали, що пък да не ви го кажа на вас, нали, с някои изречения, да го съм разни толкова. И сега набързо, нали, как точно се случи историята, как станах DevOps. Аз DevOps не съм, нали, и в някакъв момент почвам да търся нова работа и вече казвам, че май ще съм DevOps и търсиш обяви и те казват, примерно изискванията са такива. Ма всичко да си синьорна във всичко. DevOps не е entry position в нашото поле. Много трудно. И long story short, изях се един приятел, който ми е така ментор от много дълги години и постоянно го занимавам с някакви неща. Водо, моля те, помогни ми, човек. Не знам как сте инсталирали, той е някакъв супер спокоен, като на бавно детенци и ти казва, сега чакай малко, сядаме, ето това тук, моето момче е там. Фаща мъдръчка, нали, не буквално. И ми обяснява някакви неща, аз съм някакъв уау. И Владо един ден ми вика, на деня на Варна, точно беше при 5-6 години. И вика, Нетко, ние сме изпили по една бира, нали, да се разбира към 7-8. Искаш ли да ми станеш колега? И аз някакъв, търси ти QA при вас. Той е някакъв стартъп английски, който няма нищо българско в него. И съм някакъв, ще го работя с Владо. Не, колега да ми станеш. Аз някакъв, как да стана колега? И той тогава разбрах, че съм просто, нали, може би, защото не го разбрах първи 2-3 пъти. И вика, не бе, човек да станеш DevOps, аз някакъв само е такъв. Instant Erection, вика, как? Аз да съм DevOps? Аз не разбирам толкова колко тебе, не разбирам като никой. Аз съм много мега джен, аз съм интерн. Ще бъде той, да бе, it's fine. Хубаво. Направихме интервю, влизам 10 девелопър, те някакви хипита, всичките някакви супер приятни такива. И аз им към хора, аз не знам нищо. Влизам направо като, нали, най-добрият съвет, нали, за интервю, влизаш и кажеш, аз нищо не знам, защо съм тук, ама Владо ми каза. И Владо почва, като на бавно детенци. Не, така кажеш, сега с какво се занимава? Аз се обяснявам. Той, Ще им кажеш ли, не проект, дете ми разправя там, че прямо се правя някакви неща с докери? Аз, да. И се стигна до там, че имам един VPS, който е нет виртуален сървър, в който държа мой блог, клет. И понеже блога е клет и VPS също е клет, съм кръстил Марвин. Ако сетите нали, на кого е кръстен, може да дигнете ръка. И той е горкия клет Марвин. От пътеводителен гълчев, като 100 пъти, защото не виждам просто тук много ми свети в очите. На Виктор главата много блести. И викам, също си имам VPS, ти като ми как си го настроил, как нали, ще хендълниш това, как ще хендълниш това. И се заговорих много дълго време и то някак си, вече спря да бъде интервю, беше някакъв разговор, така както аз с вас си говорим някакви работи. И те като ми, хубаво човек, нали, ще се чуем аз някакъв, нали, защото съм чул нали, много пъти са някакъв. Беше ми приятно, викам, айде замина нещата, за нищо не ставам импостър синдрома. Имам тема, съм говорил по нея, между другото препоръчвам нали, на повечето, защото всички страдаме от това. Нищо не става от мен, и една седмица, бам, you're accepted, аз някакъв само. Да, what? 7 пъти чета имейла, докато караме към Гърция, нали, с бременната ми тогава спруга. И аз някакъв викам, човек, наистина ли е възможно това? Да. Възможно е. Увеличението заплата беше доста сериозно. Имах човек, който да ме държи за ръка и да ме бута, да казва, сега това ти е стака, това ще правим, подготви се. Аз се подготвях и ето ма тук, нали, говоря за DevOps. Не съм сигурен колко разбирам, но все пак. Ударото е ентусиазма, му избута много контактите, защото имах късмета, трето нещо, да имам контакт с човек, който търси джуниорче и да имам някакъв предишен опит, т.е. да съм си цапал ръцете малко, за да знам това нали, дали е за мен изобщо или не. И желанието да поемам риск, защото тогава нали, ви казвам, чакаме бебе, ще купуваме апартамент, някакви там 1100 неща.
и да смениш работа, обаче освен работа, ами цялата професия си, нали, малко рисково, нали, така да кажем, леко рисково. Майка ще е припадника, така, примерно. И DevOps сега могат да бъдат много неща, аз няма да кажа, защото съм написал малко работа, да, понеже DevOps, както и в QA, нали, от компания до компания са много различни нещата. Може да бъдеш DevOps, който може да бъде също така и DevSecOps, който занимава основно с security, но не само. Може да бъдеш SRE, нали, който е Site Reliability Engineer, може да бъдеш Release Manager, може да бъдеш Platform Engineer, Cloud Engineer, аз бях някакво време Cloud Engineer, и много неща, които може да бъдеш. Така че DevOps не е кутийка, той е направил цяла гора, пълна с мечки и с капани. И окей, сега ставаш DevOps и ти казват, окей, ставаш DevOps, и аз някакъв, супер, импостър синдром почва. Туф, вика, сега аз почвам, аз не знам какво да правя, аз ще му уволня тук на втория месец, какво ще прави детето, жената, ще ме изгонят от квартирата, и почва да правиш план, мислиш, и накрая стигам до някакви изводи, нещо, нали, и почвам да изкаш, окей, нали, имам адвантажа, който имам времето, имам един месец, нали, в който да си подавам предизвестието, така че за един месец какво мога да направя. И какво мога да направя? Мога да направя планинг. И разпитах какъв е стака, запознах се с него, как се билдват нещата, какво представляват, какъв е проектът, по който се работи, за да мога да имам някаква бегла представа, нали, поне е това за подкаста, за импостър синдрома, защото почва да тресе, нали, малко. И после действията, които направих, са да взема някакъв курс, да изкарам един курс за Ruby, един курс за Docker и Kubernetes беше тогава, мисля, че. Да се поиграем малко, да направим дъми проект, направих един толкова така Ruby скрипт, който беше като веб сервер, който просто пускаш му някакъв request, отговаря и на база на това вече почва да правиш някакви health checks, деплойменти, пайплайни и всичко останало. И нали, много важното, което тук аз много лаквам в това отношение, че не трябва да се експерт да ги правиш неща, просто се тръгне. Минимум да береш минимум, малката кутийка, после надграждаш, аз се опитвам да правя всичко наведнъж и нали, съответно нищо не става. Следите им презентацията, добре, радвам се. Така има real life examples, в които пак няма да навлизам в дълбочина, но аз карах на Телирик DevOps курса. Пеше, аз може да казах го вече, DevOps курса и научим на доста неща. И това, което направи, беше някакъв проект, Final Exam беше pipeline, някакъв в случая на GitHub, Terraform да седигнеш машината, Docker за докеризираш всичко, имаше, имплементирах SAST, столове за Static and Dynamic Code Analysis и бла-бла. И това цялото нещо е един проект, който е микроскопичен, но може да отговаря и на много по-голям такъв проект, който може да го срещнете в нормалните enterprise, макар че е много по-надрусан. Има някакви екзампли, които не пак казах, ще ги споделя в блога след една седмица някъде. Така, добре. Въпросът откъде почваш да учиш, нали, смисъл, откъде получаваш тия знания, къде получаваш ми от никъде, нали, влизаш в Google, почва да търсиш, самолиш там на всякакви неща, търсиш индийски блогове, гледаш, ма това е вярно или не е вярно, нямаш ChatGPT тогава, нали, аз сам се халюцинирах, нали, не го оставих да свърши тази работа за мене. И това, което намерих е, всъщност, аз бях с някакво така доста лошо впечатление за Udemy, обаче се оказа, че имате много яки курсове, стига да сортирате по нали, брой купени курсове, там колко палчета е дал. Един такъв Udemy курс ми изкара, аз съм Certified, AWS Certified, не Cloud Engineer Associate и с един курс за $17 успя да се изкарам и това е буквално цяла професия, с която може да започнете. Нали, тия пари са някакъв джок за това, което предлагат. Cloud също те пък предлагат малко по-enterprise, малко по-разширено. Разширени курсове. И както казах и Телирик, даже съм писал Дани, който е Дани Ранков, той е водещ нашите часове, после работех и при него, страхотен, просто тотална машина. И така, тук съм изкарал няколко неща, включително този на Максимилиан Шварцмюлър, първият път много трудно го прочетах, обаче сега мога да флексна, че нали мога да го чета бързо. AWS има така наречените use cases, в които, примерно, казваш какво е Kafka и пишеш Kafka AWS use case и те ти казват Kafka е дистрибутирана система за дистрибутиран меседжинг, примерно, и стриминг, бла-бла-бла. И така с 5 изречения може да разберете какво е, как работи, за да може да видите какъв проблем решава, ако има такъв проблем. Максимилиан Шварцмюлър и на Docker и Kubernetes Practical екзамен $17 човек. $17, в смисъл наистина заслужава си. На Стефан Марек също неговия курс за AWS, който споменах току-що, също е страхотен, топ е. Digital Ocean имате Knowledge Base, който е огромен, много неща, там е по-скоро обратно на Cloud, нали, там е по-self-hosted неща, обаче са супер готини. Така, и сега обаче, нали, това нещо къде ще го цъкате, на компютъра, на лаптопа, ще купувате машини, какво ще правите.
Решението е едно и то е да си купите VPS сервер, който в този струва $6 на месец, 7 GB RAM, едно CPU, 1 терабайт на трафик и 25 GB SSD. Това нещо може да звучи малко, но е напълно достатъчно да си играете. Може да го спирате, да го триете, да го пускате за 1-2 месеца. Мисля, че парите биха се стрували. Можете естествено и в вас да си охоснете това нещо, но там е друг rabbit hole. Има и големите cloud провайдери, имат техни си тиери, които са безплатни и казват, примерно гарантираме, че за една година това ще е безплатно. Трябва много да внимавате да спуснете алърти за билинга, защото понякога стават грешки. Примерно вместо тази машина дигате 100 и се чуи, че после що апартамента парите заминават за това. DigitalOcean също има за 60 дни $200 ви дават да може да се разцъквате неща. Има къде, има как, има безплатно, може да направите всичко това. Да не говорим в торентите, че може да намерите също... това съм описал. В торент също може да намерите някакви неща, които това не съм казал. Първо, бъдете готови за възможно най-тъпите таскове дават на вас. Направи нещо на ръка, направи това, хората, които им се занимават, така се изгражда. Смисъл no pain, no gain. Стоиш и носиш банички, защото няма по-друго да направиш. Разбирате за смисъл на това съобщение. И фейлването е част от играта. Първи месец сядам, бачкам, дигам един PostgreSQL при мен с моя team lead, говорим с някакви неща и той му обяснява, че това се прави как, това е как, аз помня някакъв такъв супер надъхан. И обаче се оказа, че базата данни става много голяма, нещо там ми свърши място, така направо затръгвай и ще се оправим. Изтрих натиснах Enter и само от друга страна се чува, то не се чувам, само някаква гробна тишина. Нетко, къде си логнат? Аз някакъв. Отварям нов таб, DF-H, мястото ми пак е на 100%, към Владо. Ако стане той, нищо. Беше препродъкшън дата, ама няма проблем. Първия месец бях сигурен, че направо бях готов да давам предизвестието, да се фърля от някъде. И той вика, спокойно, случват такива неща, докато един път не фейлнеш минимум, няма как и ние като QA също. Ние като QA също допускаме грешки, пускаме някакви бъгови, някога хора сме грешим. Имал съм, сега няма влизам в детайли, защото нямам никакво време, някакви deployment failure, имал съм някакви неща, в петък деплойменти, този петък също деплойменти по време на тимбилдинга и така нататък. Fail is part of the game. Случват се такива неща. И има така една шегичка, че if you don't break it, at least once you're not a true DevOps, което има и логика в него, защото когато щупиш веднъж нещо и почва да се отнасяш като много внимателно с нещата, които правиш. До тогава са някакси малко далечни абстрактни неща, после почваш така, адоптваш този сървър и кажеш, този сървър е моето приятелче, аз него ще се го грижа, няма да го трия, няма да му прави неща. И долу-горе трябва да се грижите за него, както за вашата тайна хентай колекция, която на никой не трябва да се показва, така не показвайте и паролите, не справите неща. Сега за това ще говорим после. Искам да кажа, че DevOps е много трудно ако не сте в някакъв друг филд, да влезете в него. Много по-лесно, ако сте, примерно, каквото и да сте работили в IT филда, защото те първо да почнете да учите кой е commit и SDLC и такива неща, става много трудно. Не, че е невъзможно, аз просто съм тъп, И на мен ми е много по-трудно да уча неща, които другите хора ги учат за по-кратко време. И сега случването в DevOps, как да стане това? Най-лесният начин в компанията, че ще кажеш на Team Leader, може да ме премести в другия отдел. Те вече мислят, дават и задачки, пипат, виждат дали ще стане, дали няма да стане човек от тебе или не. Взимаш някакви задачи по същия проект или по някакъв друг проект, по който почваш да работиш. Сменяш, тези неща са почти не същи, най-накрая просто сменяш компанията, ако не стане. Има още един вариант, в който примерно контрибютваше един колега, който е работил за Mozilla доста дълго време и е почнал като контрибютор. Те са казали, пич, супер яко това. Направо да почнат да бачкаш при нас и са го наели. И сега нещата, които много искам да съм знаел, които не съм знаел тогава, е да научим сега тези неща, ще ги пропусна, но базата, която имаме, трябва да е много солидна. Тоест, добрите практики не учиш някак да подкараш нещо и после да учиш добрите практики, ще се учи наведнъж да стане част от вашия muscle memory, а не да правите някакви безкрайни цикли, кажете, това е някакво... Знам, че е селек за езичка, не трябва да ползвам, а сега ще го направя да тръгнете, не става така. В смисъл много по-трудно става. Документацията е супер важна, никой не му занимава, защото е трудна. Трудно е през документация, особено техническа документация. Commit меседжите, като комитвате, не пишете help me God, what have I done, някакви такива неща, пишем информативни commit меседжи, като правим интервюта и някой си даде GitHub профила и влизам да му гледам commit меседжите, защото тогава са тест 1, аз са DF, Enter, сега някаква патка ти вървява по клавиатурата, не се прави така.
Препоръчвам slow learning. Сядате, четете, отделете време, разбирате какъв проблем решава цялото това нещо и тогава го имплементирате. Обратното пък трябва да се научите как да учите. Това вече го знаем, вече го можем да поемем някакви големи обеми от информация, Викторе. Постмортеме също се четат много ясно, много яко и consistency vs persistence. Исках да ви кажа много неща, обаче ми става 26 секунди, така че продължа нататък, че имам смешни меменца. Ако някой има въпроси, може да каже или да се видим тук. Имам точно 20 секунди. Задайте въпроси. Милени? За кое? Ама спряхте. Нищо. Имах още меме. Нищо. Нямам. Netco.info или може да ме намерите в LinkedIn, в Facebook, в Pornhub и на всякъде другаде. Беше ми много приятно. Thank you. Благодаря.